пускаше плоча, а грамофона с акумулаторче и го пуска и чака да му пускат пари. Ами защо да му пускат пари? Той не свири нищо, обаче пък създава добро настроение на улицата и създава. И така, и аз си казах, дали аз не мога да свиря. И един ден тръгнах за Париж и жена ми каза, измисли цигулката. И аз си я послушах. В Париж тя имаше приятелка, на която се обадих по телефона, цигуларка, останала там, защото се влюбила в един китарист и се тръгнали да се женят. То беше преди 10 ноември, нали? Това беше... И аз си се обадих и аз казах, да свирим заедно някъде. Искаш ли? Тя каза, да, искам, аз отдавна го мисля, защото съм зле с парите и защото мъжа ми го взеха войник, китариста, дошъл войник, и тя и ме заведе в един магазин, купихме дуети от Бах. И аз мисля, че това е този стария, как се казваше, Йохан Себастиан. Себастиан Бах, но чак после разбрах, че това е от сина му, Йохан Кристиан Бах. И по-лесни такива, и много мелодии. И цял ден сме репетирали от тях. И имах и една приятелка, много отдавна, семейни приятели бяхме, две семейства приятели с французойка. Тя с колата ни заведе при едно метро, сядохме долу, носехме си пулт, или два пулта бяха, не знам как беше, и намерихме едно място и сега ще свирим. И отваряме кутията, за да... Не ни беше до парите, беше за експеримента, може ли да заинтригуваме минувачите, може ли да... Ще бъде ли интересно да слушам това, което правим. Това беше някакси вътре в мен, беше това, но и за нея е било така. Тя е класически цигулар, професионална цигуларка. Обаче течение, вятър, нотите фърчат, никой не спира. Камо ли да пусне в кутията такова. А пък аз изпитвам, така сме възпитани малко на срам, че в момента сега качили пък сега просим ли какво, пари. А пък после усетих, че всъщност за мен парите са показател дали им харесва или не. И това се случи. Вижте сега какво. И нашата приятелка французойка беше с нас отстрани и следи и тя ни гледа срама. И мен ми неловко от цялата тази, на Цеца се казваше цигуар. И тя също. И тя каза, елате сега ще ви заведа на Монмартр. И отиваме на хълма на художниците. И там пълно с туристи. Вече е 10:30, 11 часа вечерта. Обаче много народ. И намираме едно ъгълче, заставаме и пак засвирваме по ноти. Трябваше да има и светлина върху ноти, за да виждаме. Много условия трябва. И свирим тези различни части от едно и също соната някаква беше. Никой не обръща внимание. Пълна мизерия, ама абсолютно. Значи, качили си. И така, все едно, притеснение голямо. Обаче тя каза по едно време, остави ме малко сега, аз ще свиря нещо без ноти. И тя изсвири нещо, което ефектно и хоп, чувства, че някой пуска, друг пуска, застават пред нас. Главното застават да слушат. Спират. Да, спират. И така, и ме хвана ревност. Така, тя сега няма. Добре, сега аз ще свиря нещо наизуст и аз може да свиря. И наистина, моите парчета, такива по-естрадни, от това, което съм слушал по радиото, такива, всеки, и френски, и италиански, и събра се група, да не кажа тълпа, не беше тълпа, чак обаче група, да, и почнаха да казват, а знаете ли това? Ама туристи от всекакви континенти, от Южна Америка, се усети, че са испанци, най-различно. И аз го знам. А знаете и това? Аз го знам, аз го изсвирам. Може и от Битълси не. А може и свирите това. А това там горе. И събрахме 27 франка. А още нямаше евро. И нашата приятелка отстрани, тя се радва с нас. И стана 1 часа междувременно и ни заведе в един още затворен бар. Тя купи бутилката вино, а пък ние платихме пиците. Значи с наши пари. И представете си това чувство. Да. Главното е, че те ръкопляскаха преди да пускат пари. Ръкопляскаха. Това много ме
фалшиви и на другия ден с нея пак се хванахме и отиваме на едно метро, което си го откриваме под Гранд Опера. Париж, Гранд Опера, както долу метрото, точно пред входа на операта. И там избрахме едно място, което се оказа, че има много добра акустика. И почнахме пак да свирим Бах, нашите парчета. И този път се чува хубаво, понеже и ние имаме самочувствие. Почнаха да се събират хора, да ръкопляскат след всяка част. По едно време дойде една жена и каза, може да повторите тази част още веднъж, ето ви 50 франка, понеже аз малко закъснение дойдох. Да, разбира се, 50 франка да свираме пак. А може ли, на мене Цеца ми даде да свиря аз първа цигулка, а тя втора да ти я даде. И него, забравих да кажа най-важно. Да, маската. Случайно и за спомен, това нещо седи още тук. Аз свирих с маска. Аз не свирих така. Аз свирих ето така. Защо така? Срам. Сега ще ви кажа защо. Преди да, докато още бях в Париж, преди да се хванем да свирим, по улицата от една кола някой казва: Финци, какво правиш тук, бе? Аз погледнах номера на колата, дипломатически номер. Той е шофьор от дипломатическата кола. Той е, значи, от МВР. От нашето време. Преди 9 Това значи, че това свиря, че минават и българи, които са такива, които ме познават, защото вече от телевизията не знаят. И аз си казвам, аз мога да бъда наказан за това, че свиря по улиците и нещо частно. Да, нали? И на вас би минало това. И аз си казах, аз ще се скрия. Обаче се оказа, че така да свиря с тази маска, това всъщност е имало голям ефект в публиката, защото те започват да си мислят, че аз съм някакъв известен човек френски, който не искат да... Почти като скрита камера. И една жена се приближи до мене в метрото вече, на другия ден, нали? И каза: много хубаво, много ви благодаря за това свирене, а вие сте от консерваторията, нали? Сега, понеже преподавателите сте в стачка. И вие сега свирите тук, да, нали? По едно време дойдоха двама цивилни и единия си обърна ревера и каза: ние сме от полицията на метрото, специална полиция има метрото, която пази реда в метрото. Вие имате ли разрешение да свирите? И аз знаех, че трябва разрешение, казвам: трябва ли? Да, разбира се. Добре, нека да си довършим Париждая от Йохан Себастиан Бах. Нека да си го довършим сега и след това отиваме ще за разрешение. Не. Първо ще съберете нещата, ще се отдалечите. Когато ние се отидем, ако искате, може да се върнете да се го довършите. Общо за целия ден, че Обичаме френските полицаи. някъде се събраха, не вярвам да ви лъжа, 300 франка. 300 франка събраха. И бяхме много щастливи, че можем да отидем в един магазин, да си купим продукти, да седем на стълбите на Гранд Опера, като всички западни туристи за нас. Сега за вас това е нещо не... Обаче и свободни, с наши си пари да си купим, да си ядем, сандвичи да си правим, да такова. И повече това не стана. За следващия ден повече не ходихме. Но нека си доказахме си, че струваме, че правим, че може да става музика. Че става музика. Този, който е казал: ало, Финци, кой? Това е бил шофьор на кола. Минало и заминало. На посланик. Некой от нашите. От нашите не знаеш, естествено. Защо не? Важно е, че аз разбрах, че и тук няма да съм скрит. Обаче така, даже помня, че някой надничаше изпод музиката. Аз както си да прави така и да имам белези някакви, да имам да съм нещо ранен, нещо да си крия. Такива работи. За това ви го разказах, защото... за да ви кажа как събрах опит и сега, може би, още малко като... Ето го това, да.
И сега още малко, като се изчерпя тук, ще отида на улица. И сега записах си, видяхте, че може да се... Това роля играе. Да, видяхме и на виола. Записах си акомпанименти. И на виола, сега. И на виола в началото. И сега да им кое парче е, обаче не знам. Стоп. Сега ще ви си да. Това пък сам си го преведох от испански. Знаете историята с испанския език. Така, гледах филма Буено Виста Social. О, това е. Винвент. Кубинците ли? Да. И такова. И много, след това намерих записи, диск. И много слушах тези кубинци, да. Може да попитам нещо само? Разбира се. Случайно ги видяхме с Ина, нашата Ина. Случайно на Мецо. Имало ли е в тази група жени някога? Да, как? Жена. Омара Портуонто, сега ще има концерт тя. Жива ли е? Да, сега ще има концерт в НДК. Защото е... Омара Портуонто, сега има концерт. Сериозно? Има ли това казал? Сега ще ти кажа, да. Ще отидем за последен път. Тя идва преди. Аз бях на концерта сега за последен път, защото е много възрастна. Нищо не разбрах. Само Иван може да влезе и излезе толкова безшумно от тук. Не, просто исках да знам защо. Буена Виста Social Club. И аз почнах много да ги слушам. Много ме трогнаха. И тази песен тази песен разказва за себе. На испански ще ви изпея. Duerme el mío jardín. Спи моята градина. Las blancas azucenas, los nardos y la rosa. Значи казва за някакви цветя. Las blancas azucenas, да речем гладиоли. И да речем някакво значение. И розата. Mi alma, моята душа, muy triste, pesarosa, много тъжна и замислена. А las flores quiere contar, на цветята иска да разкаже, mi amargo dolor, моята горчива мъка. Yo no quiero, аз не искам, que las flores sepan, цветята да знаят, los tormentos que me da la vida, мъките, които ми носи живота, si supieran lo que estoy sufriendo, ако знаеха това, което страдам, por mi vida, за моя живот, lloraría también, ще плача също. Silencio, тихо, тишина, que están durmiendo, тихо, защото те спят. Los nardos, пак същите гладиоли, и las azucenas, и нарцисите. Y no quiero, не искам, que sepan mis penas, да узнаят мъките ми, porque si me ven llorando, morirán, защото ако те ме видят да плача, ще умрат цветята. Такава сантиментална. Това не е ли на тяхния голям поет? Кажете ли? Не знам. Това е едно болеро, така се казва, такъв тип песен, тъжно бавно. Кажете ли на големия поет? Пабло Неруда. Пабло Неруда, не, той е... Как се казваше най-големия кубински поет? Не Пабло Неруда, има друг къде. Пабло Неруда е малко. Иван е толкова тихо влезе и излезе. Мъках. От туалетната влезе като колибри.
я повтарям. Разбрахте, де?